Здравейте! В това видео ще ви разкажа историята на моите свинчета Яна и Брауни. Те са родени на 16 юли 2022 година, но ние ги взехме на 11 септември 2022 година, на 2 месеца. Брауни го кастрирахме на 3 месеца, а Яна роди на 4 месеца. Тя беше родила 2 бебета, момиче и момче, на 27 ноември 2022. Ние отделихме мъжкия, защото ни беше страх да не направи нещо на малките сладурчета, които ги оставихме в отделна клетка с майката. Но, за жалост, ги дадохме на една жена и останаха само Яна и Брауни. Сега те живеят заедно и са щастливи в една голяма клетка. Хора, това беше от мен. Дано да ви е харесало днешното видео. Да сте научили за свинчетата, които ще ви показваме. Довиждане!